Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днес иска да правя една готина рецепта. Spring Rolls или пролетен ролца. Ще ползваме сладък чили сос на дерони. Имам патладжан, чушки моркове. Режеме зеленчуци на много ситно и ги пускаме в тиган с малко зехтин. За нашата рецепта ще използваме сладък чили сос и с хубава свеж чеса, мегданос, джинджифил и чили чушки. Спираме зеленчуци и сега приготвяме още един тиган да може да печеме тофу. Тези пролети ролца ги правим с оризови кори. Първи ги ставаме съвсем малко много бързо в вода, сложим планеш и ги съвиваме и ги сервираме. Много са лесни, много са бързи. Съм си приготвил една хубава дъска с малко селе и марула като декорация. Довършиме с малко базилика, мегданос. За по-наситен вкус сме сервирали допълнителна сладка от чили сос. От мен Марко Лутяри. Пожелавам ви бон апетито!